Бакпака, много яко да видиш бакпак. Къде? А, ето го. Много бързо умира. Искам да имам нищо общо с този бакпак. Ударни ма! Бакпак. Дясно, дясно. О, вече му пусна. О, някакво. Циколата. Там ли си? А, ба. Бакпак е тука с мен. Не, но други хора има. Има. Ох, шит! Надолу дали си умрява. Беше до мен. Де е бързи бахса? 5000 фейм. Малко ми дойде. Ау, рип, стат. Не знам какво слуша. Да влезам в настройките нещо на самата пашка. Знам, не знам. Чай да видим в настройките. Е, сега па ми покажа, че 101 мегабайт са свободни. Аз принципи половината е почти ме свободна от 8 гигабайт. Е, виж като дам пропартайс, виж какво ми излиза. Кое да цъкна? Не знам. Кое да цъкна? Тука е тия тикчета, как трябва са? Ух, чай да видя. Oh my god. Oh my god. Yeah, it's enough. Ha ha ha!
Hey, yo, Mike, da! Backpack. Oh.